е стария фар на венецианското пристанище на Хания. Също много известно място, според това, което пише за него. Направен през 1595-1600. Значи повече говорим, става дума за около 400 години е направен този фар, гордостта на Хания. В момента още работи, използва се нощно време и до 26 морски мили се вижда в нощта. Използва се в момента, актуално работи. На 26 метра от повърхността на морето е издигнат. Това е за него като данни. Старо съоръжение, символ и лице на града.